Какво е толерантност? Да се съобразяваш с другия и да влизаш в положението на отсрещния човек. Да уважаваш хората около теб. Да изразяваш уважение към другите хора. Търпимост за защита на различията. Да се отнасяш добре с другите. Толерантността е да приемаш чувства и вярвания, различни от собствените ти и да уважаваш другия. Да уважаваш хората. Уважението на един човек към друг. Вие толерантни ли сте? Зависи към кои. Да. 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 Понякога да, понякога не зависи. Зависи от ситуацията. Зависимост от човека. Как се отнасяте с тези, които не са толерантни към вас? Каквото почва да го се обади. И аз съм толерантен към тях. По същия начин. Нетолерантно. И аз не съм толерантен към тях. По същия начин, както се отнасят с мене. Отнасям се по същия начин с тях. Както те са. Еднакво ли сте толерантни към всички? Да. Не. Не. Не винаги. Зависи. Зависи. Зависи от човека. Зависи към кой. Винаги ли изслушвате събеседника си? Винаги. Винаги. Да. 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 Само това. Почти. Винаги ли сте прави? Не. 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 Почти. Ако не успеете в нещо, кого упреквате? Главно не. Главно себе си. Повече пъти себе си. Виновния. Себе си. Себе си. Себе си или гледам кой е наистина виновен. Себе си. Има ли нетолерантни учители? Има. Да. Да, има. Да, има. Да. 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 Какво бихте направили, ако ваш съученик получи незаслужена оценка? Нищо. Ще питам госпожата защо я получа. Бих му влязал в положението. Нищо. Не го проблем. Ще му кажа да се научи. Нищо няма да се опра. Как бихте постъпили, ако ваш съученик се държи арогантно в час? Бих се държал и аз. Не бих направил нищо. Ще държа и аз арогантно с него. Бих му казал да затвори устата. И аз се държа арогантно към него. Няма да му обръщам внимание. Ще го оставя да си поеме посесията след. Вашето име? Сашо Панчев. Десислава Павлова. Каква е вашата специалност? Българска филология, физическо възпитание и спорт. Имам три специалности: немска филология, география, счетоводство и контрол. Какво означава човек да бъде толерантен? Толерантен човек е внимателен, отзивчив, зачита мнението на другите, съобразява с него. Да приема различията и другите, както и сега напоследък е доста модерно, другостта. Познавате ли нетолерантни хора? Познавам, нашето съвремие е изпълнено с агресия, с егоизъм. Все по-често се проявява нетолерантността. За съжаление, да. Има ли разлика в толерантността на хората от нашето и вашето поколение? Мисля, че има. Нашето поколение бяхме по-толерантни, живеехме по-задружно. Нямаше интернет, където сега се изявяват и като писатели, творци, поети, художници, фотографии, където мислите, че всичко е позволено. И там, според мен, съвременните млади хора са прекалено влюбени в себе си и не зачитат мнението на другите. Да, има разлика, защото ние все пак сме възпитавали в различни принципи и идеали, както и в съвсем различни времена сме живяли, било то в социално-икономически аспект, било в битово-културен, така че ценностната ни система е много различна, затова и отношението ни към различните неща и хора е различно. Еднакво ли сте толерантни към всички? Опитвам се да бъда. Аз да, за сега. Ако не успеете в нещо, кого упреквате? Търся причината в себе си, първо, и после в другите. Някъде аз съм сбъркал, за да се случат нещата по този начин. Всеки неуспех е в основата на бъдещ успех, смятам лично аз.
Винаги ли изслушвате събеседника си? Да, винаги. Опитвам се да изслушвам всички и да си ставам мнение. Винаги ли сте прави? Как ще съм винаги прав? Няма безгрешни хора, така че и аз греша. Но човек се учи от грешките си. Мъдрият човек, това е мъдър, защото не повтаря грешките си. Не винаги съм права и си го признавам, когато не съм. Какво ще направите, ако ви обидят пред ученици или колеги? Според ситуацията. Някой път реагирам, някой път се замълчавам, някой път запазвам за себе си негативната енергия и така. Опитвам се да не обръщам на злато с зло, на лошото с лошо. Бих замълчала, защото не трябва да се влиза в тона на този, който обижда, но това не означава, че ще оставя нещата по този начин. А в един така дискретен разговор ще си изясним каква е причината за това. Българският народ най-нетолерантният народ ли? Дали сме най-нетолерантният народ, не знам. Не ми е приятно, че трябва да го кажа и бих искала да дам друг отговор, но много наши сънародни са нетолерантни. Виждам и чувам по телевизията, в социалните мрежи, в ежедневието прояви на нетърпимост към различни по националност, религия, етнос, сексуалност, мнения, дори при различни по външен вид. Липсата на толерантност проблем ли е в училище? Да, категорично. Ако има прояви на нетолерантност в едно училище, това е много сериозен проблем. Кои са по-толерантни? Учителите или учениците, младите или по-възрастните учители? Нещата са строго индивидуални, обаче ние учителите сме зрели хора и като такива сме по-толерантни. Може ли да посочите случаи на нетолерантност във вашата практика? Свидетел съм на нетолерантност. Някои от конкретните случаи съм забравила, други предпочитам да не си ги припомням. Помня обаче другите, когато някой на някого е помогнал, когато някой към някого е проявил уважение. Има ли лек за нетолерантността? Има. Самодисциплината, самоконтрола, вярата в доброто, четенето на книги, да имаме и да бъдем добри приятели, да се стараем да бъдем морални личности. Това ще ни направи по-толерантни, хора, уважаващи чувствата и мненията на другите.